Здравейте! Вие сте с подкаст с Майка Влакова, бизнес-консултант за високопродуктивни екипи. Днес на гости ни е един много специален за мен човек. Човек, с когото имаме обща мисия, а именно развиване на емоционалната интелигентност в хората като предпоставка за здрави и удовлетворяващи взаимоотношения. Мой гост е Десислава Дамянова, основател на Академията за емоционална интелигентност в България. Предстоят ни 50 минути, в които Десислава ще говори за каналите, през които общуваме, за това как изразяваме мислите си и чувствата си, какво провокира нашите реакции, за страха от това да покажем истинското си аз и откъде идва той, за отговорността, наречена родител, за различията между хората, за самоопознаването, самооздравяването и емоционалното израстване като път към здравословните взаимоотношения, както в работата, така и в живота, за които всички мечтаем. Ако това са теми, които ви вълнуват и искате да знаете повече, абонирайте се за моят канал. А сега предстои провокиращ, замислящ и бих казала трансформиращ разговор, който заслужава да бъде чут. Здравей, Десислава, благодаря ти, че прие поканата. Как си? Здравей, Майя, много благодаря за поканата. Благодаря, добре съм, прекрасен ден. Тук в България малко студено днес, съответно за това съм и топло облечена. Добре. Искам да започнем и да споделя на зрителите откъде те познавам. Или по-точно как те открих. Моето търсене и моят интерес към взаимоотношенията и комуникацията на работното място ме накараха да запиша магистърска програма към Академията за емоционална интелигентност в Англия, която работи в колаборация с университет в Англия. Там научих и за Пол Екман и за това какво прави той, каква е неговата дейност. И това ме накара да потърся информация, има ли човек в България, който е минал през тези обучения и се занимава с това. Тогава потърсих в Google и какво да видя. Не само, че имаше човек, който е минал през това, а имаме Българска академия за емоционална интелигентност. Аз не мога да ти опиша каква беше радостта от това да срещна човек, макар и виртуално, човек, с който имаме обща мисия и вярването, че когато развиваме емоционалните и социалните си умения, можем да създаваме да градим взаимоотношения, с които всъщност да сбъдваме мечтите си, които заслужаваме. Затова искам да те поздравя с това, което си създала и с това, което работиш толкова години вече. Много благодаря, Майя, за това, което сподели. На мен също ми става много приятно, когато се свърза с мен. Ти ми каза по телефона даже, че си питала Аарон Гардън, който е един от преподавателите в Манчестър. И той е бил един от моите преподаватели също преди години. И аз самата много се зарадвах, когато разбрах, че има друг българин, който е българка, която учи тези неща. За сега в България, съм само аз, която имам тези знания и умения. Това е факт. И може би за това, всъщност точно заради това работата ми толкова се откроява от тази на другите специалисти, които работят в тази област. Хора, които говорят за емоционална интелигентност и за човешки взаимоотношения. Ти като човек, който си преминала през тези обучения, знаеш за какво става въпрос, знаеш колко са солени, че това най-дълбокото знание е, че каквито и теории да учи човек, няма как да разбира дълбочина от емоциите и от хора, ако не ги познава. Теорията няма как да ни даде това познание. Самото знание, наистина, да можем добре да познаваме, да четем емоциите в хората, не само лицевите изражения, дори през езика на тялото, дори през гласа. Има толкова много нюанси, дали човек повишава интонация в края на изречението, дали я намаля, какво си поема въздух, какво прави. Абсолютно всяко едно нещо от нас говори. Това е най-дълбокото знание, най-важното знание и всеки, според мен, специалист, който работи с други хора, би трябвало да има тези знания. Без тях той няма как да бъде достатъчно полезен на хората. А в някои случаи въобще не са полезни дори. Абсолютно съм съгласна. В някои случаи дори незнанието и неуменията работят срещу целите ни. Точно за това днес искам да говорим за
ефективната комуникация на работното място, първо да изясним какво е ефективна комуникация през погледа на емоционалната интелигентност и после да поговорим за бариерите. Защо не се получава? Ще започна, може би, отзад напред. Хората си мислят, че са мислещи същества, които от време на време чувстват нещо. През повечето време хората мислят, трябва да направят това, трябва да направят това, после ще направят това, утре еди какво си, такива задачи имам. Тоест, хората през цялото време се доверяват на съзнанието си и мислите това, което трябва да правят. Истината е, че ние сме емоционални същества. Всички хора. Често чувам израза, че някой е много емоционален, че друг е свръхемоционален, че някой друг пък въобще не е емоционален. Няма такова нещо. Всички хора изпитваме цялата палитра от емоции, но ги изразяваме по различен начин. И затова има причина. И бизнесът се прави от хора. А хората, както казах, са емоционални същества. И проблема в бизнесите, които се случва, не е заради това, че HR-ите не са подбрали специалист за определена длъжност. Напротив, много добре филтрират хората да имат знанията и опита за съответната длъжност. Проблемите, които възникват на работното място, са междуличностните отношения, т.е. между самите личности, между хората. И всичко зависи от това как се чувства, защото за всяко едно човешко поведение има чувства. За действието и за бездействието също има чувства. Така че проблемите на работното място и в комуникацията възникват именно от това, защото хората помежду си не се разбират. Как се случва целият този процес? Ще започна от най-малката част и това е вербалната. Дори думичките, които влияят много малък процент в комуникацията между хората, но хората дори на вербално ниво не си дават сметка как неосъзнато си общуват. Ние всички говорим, използваме ние същи думи, когато искаме за нас нещо да изразим, но, например, думи като доверие, уважение, отговорност. Но всеки човек влага различен смисъл в тези думи. И оттам идва казуса. Защото ние си говорим неосъзнато, а много често хората дори не се чуват какво казват. И се налага да задаваме въпроси, а ние не сме научени да задаваме въпроси. Често приемаме нещата директно, буквално и си го интерпретираме по начина, по който ние го разбираме, без да зададем въпроси. Какво имаш предвид? Кажи ми повече за това. Нека да разбера какво е в твоята глава, какво е твоето разбиране за съответната дума или израз или ситуация, за която се обяснява. Ние не сме научени дори вербално да общуваме адекватно, да задаваме правилните въпроси, да не даваме доверие на кредит, да можем да бъдем осъзнати, т.е. да присъстваме тук и сега, да не сме, въпреки че сме емоционални, да можем да мислим докато изпитваме емоции и да умеем да общуваме, да задаваме въпроси, да разбиваме кухите думи, кухите изрази на хората от срещната страна, за да сме сигурни, че правилно разбираме. Много често се казва, ако зададем въпрос на някой човек, какво има предвид или защо казва дадено нещо, и от другата страна често човека се поправи и казва, не, аз имах предвид какво си. Тоест човека имал предвид нещо друго, но самият той в началото трябва изключително неосъзнато в изказа си, в това, което самият той иска да каже. Така че първата стъпка е дори на вербално ниво да имаме тази осъзнатост, как общуваме. Оттам вече идва и невербалната част в комуникацията, която е в пъти по-важна. Следващата стъпка е нашия глас. С каква интонация казваме нещата? С каква скорост ги казваме нещата? Какви паузи правиме, когато говорим? Едно и също нещо, казано с различен тон, звучи по коренно различен начин. Защото от начинът, по който ние общуваме, ние провокираме емоции в другия човек от срещната страна. Може дори да сме ядосани, да имаме пълното основание право да сме ядосани, но има начин да изразим нашия гняв. Да, то не може да бъде леко по-категоричен, но пък ако в гласът има нападателност, има критика, има отхвърляне или има омаловажаване на личността, това създава емоции. Така че важно е какво казваме, много по-важно е как го казваме, това, което казваме. И
И не на последно място, в най-голям процент, който влияе в комуникацията между хората, е езикът на тялото. Каква е позата на тялото? И къде е, каква позиция брадичката ни, над хоризонтала, под хоризонтала, на хоризонтала. Погледа, дали имаме eye contact с човек от среща, дали го гледаме в очите, когато разговаряме с него, или блеме някъде в страни и се опитваме да избягаме от мястото и да караме човека да се чувства отхвърлен, игнориран по някакъв начин. На никой не му е приятно да се чувства отхвърлен. Няма такъв човек, който да се чувства приятно от това. Еволюционно е заложено в нас. Изключително важно лицевото изражение, с което ние поднасяме на информация. Емоционалната ни реакция в дадена ситуация каква е? А емоционалната ни реакция е именно през тези канали. С какъв глас, каква интонация, с какви очи гледам. Лицевото изражение дали е благо, дали е студено, дали е топло, дали е тъжно, дали е усмихнато, дали е ведро, дали е стресирано, оплашено, дали е агресивно и гневно. Така че изключително е важно хората да се научим първо да обърнем внимание на себе си, да чуем нашия глас, ние сами да чуем себе си, с какъв глас говорим, с каква интонация общуваме, да можем да чуем, да видим, да се усетим, да се свържем с тялото си и да можем да усетим наистина какви лицеви изражения правим, докато казваме това, което мислим и как изразяваме онова, което чувстваме. Пак ще върна малко назад в вербалната комуникация. Мисля, че и всъщност е така, хората те първо имат да се учат, да имат осъзнат искат да използват правилните думички за това, което чувстват. Защото до такава степен са се отделили ума и тялото и хората не са свързани с себе си, а то тялото винаги ни подава знаци, как се чувстваме. Имаме усещания, телесни усещания, които ние подминаваме с лекота, а не бива. За да бъдем емоционално интелигентни, това означава наистина ние да бъдем до така степен свързани, да може да осъзнаваме наистина какво чувстваме в момента, в който се случва и веднага да имаме разбирането, осъзнаването на това, което чувстваме и да имам дума за това, което чувствам в този момент. Не постфактно да осъзная какво съм чувствала за в дадения момент, а в момента, в който се случва, да го усетя, да имам разбирането, осмисленето, думичка за това, което чувствам. Коя е емоцията? Коя е първичната емоция? Защото хората изпитват чувства, коктейл от чувства, но под този коктейл от чувства отдолу има емоции. Има вторични емоции, но тия вторични емоции произлизат от първичните емоции. Именно тези неща, които са с теб, аз съм учила преди години в момента, които ти учиш. Първичните емоции винаги тръгва от там. Има определени зони в тялото, където може да ги почувстваме. Така че когато ние наистина започнем да обръщаме внимание на себе си и как изразяваме онова, което мислим и което чувстваме, да имаме осъзнаването, че често има голямо разминаване между това, което хората мислят и това, което чувстват. И това, което казват. А това, което казват, вече са масово хората живеят с маски и въобще по никакъв начин не страхуват се да изразят себе си, страхуват се да изразят чувствата си, страхуват се да покажат истинското си аз, от страх да не бъдат отхвърлени, от страх да не бъдат критикувани. Всички се стараят да бъдат харесани, приети, валидирани, оценени и тези проблеми, разбира се, започват от една много рана детска възраст, когато се формира нашето подсъзнание. Ако ние не сме се почувствали приети от дома, от най-важните за нас хора, нашите родители, няма как човек като порасне да не търси валидация навън. Стига да почне, да има един... Ако се осъзнае и започне да работи със себе си, би могъл да промени тези неща. Не напълно, няма как да стане друг човек, няма как да си смени чипа в главата, невъзможно е, но, както казва Пол Екман, тригъра не може да бъде заличен, но той може да бъде отслабен. И може да се случва много по-рядко. Така че това са реалистичните неща, които може да направим. И реално това е нещо, което е важно да подобрим. Себе си. Ако ние на първо място подобрим себе си, нашата личност, нашия аз, и валидираме себе си не през постижения, длъжности, позиции, финансови възможности,
визия, добавки, които се слагат, гримове и други неща, които си правят хората. Не. Когато ние бръкнем отвътре, видим отвътре какво работи вътре в нас и подобрим тази част от нас, да заздравее, да бъдем центрирани и валидираме нашия аз спрямо нашата ценностна система и имаме тази осъзнатост, това емоционално израстване, да можем емоционално зряло да общуваме с хората около нас, не само на работното място, и с интимните си партньори, и към децата, в ролята на родители. Да имаме това емоционално израстване, тогава няма да има толкова казуси и в личния живот, както масово семейства се развеждат и се разделят и масово хората ги тресе. Няма да ги има и на работното място в такава степен. То винаги ще има някакви казуси, но не в такава степен. Но проблемите идват оттам. Има хора, които реагират през ролята на насилници и така се държат. Това са емоционално студени хора, които избиват комплекси и мачкат едни други емоционално топли хора, които не са се научили да слагат граници, да отстояват себе си, не могат да казват не или се страхуват да не наранат другия човек, биха изпитали чувство, може би, на вина, ако се защитят по някакъв начин. Така че първата стъпка е да опознаем себе си. Добрите човешки взаимоотношения са там, където има добра комуникация. А добра комуникация означава да бъдем осъзнати вербално и невербално. Всичко това, което обясних. Благодаря ти много. Изключително се радвам с това, което сподели, тъй като вървейки по пътя на съзнатостта, знам колко е дълъг пътя. Първо, той според мен няма край и колко много работа се изисква за това, но вървейки по този път, бъдейки там, разбирам личната отговорност колко е важна в комуникацията. И това, което каза, много ми хареса, защото не само ние какво казваме, а и ние имаме влияние върху това как да разберем другия човек, как да зададем още въпроси, да не приемаме за даденост, че знаем какво иска да каже той, защото той самия понякога не може да изрази мислите, емоциите си и чувствата си. Това е често срещано. Да срещне човек, който може да го прави, е изключително рядкост. И повечето хора, както на работата, така и в семейството, така и на улицата, те не могат да го правят. Затова, задавайки повече въпроси, бъдейки отворен за това да разбереш защо го казва, какво има предвид, така или иначе ние си приемаме информацията през нашата призма, нека да я изключим за момент, нека да спрем да мислим, да спрем да анализираме, а да попитаме директно човека, с когото общуваме. И така, както ти каза, не че няма да има недоразумение, но те ще бъдат по-малко. Не че няма да има конфликти, но ние ще ги хванем в зародиш и ще изясним ситуацията, така че няма да стигне до етапи, в които се разделяме, спираме да работиме заедно и съответно не можем да вървим заедно по пътя към целите на бизнеса. Така е, Майя, всичко това, което казваш, обаче нека, понеже ние двете с тебе се разбираме точно какво казваме, тъй като сме минали през тази материя, пък аз доста години работя, нека да дадем малко повече информация. Аз поне бих искала да мога да обясня. Чудесно. Наистина всичко започва в ранна детска възраст. Едно детенце, когато израства, примерно когато между родителите не се разбират помежду си, когато има скандали, когато има баща алкохолик, или когато има емоционално студена недостъпна майка, или родители егоцентрици. Едно дете няма къде да седне и какво да прави. То няма избор. То е там и се намира начини да оцелее. И неговия начин на оцеляване как? Почва да манипулира, да лъже, да отговаря, примерно, на очакванията на родителите, да ги прави щастливи, или да влиза в ролята на спасител на взаимоотношението на родителите, или да влиза в роля на родител на родителите. И истината е, че начинът, по който се изградат тези невронни връзки в нашата глава, в мозъка, това вече са едни установени програми, които работят. Ние може да порастваме, тръгваме на училище, учим в университет, четем книги, придобиваме жизнен опит, анализираме нещата, които се случват. Но реално това, което ни управлява нашето подсъзнание, онова, което сме преживяли. Защото децата не се възпитават с думи, те се учат с преживявания, тези записи, които са в нас. Така че ние, колкото и да порастваме на години, си ходим със същия мозък, в който са записани онези наши преживявания. И когато реално нашата амигдала разпознае
заплаха. Нещо, което ни напомня за нещо, което ние сме преживяли някога назад във времето. Грам да си даваме сметка, че това, което мислим и чувстваме в момента, не е същата заплаха, която е била преди толкова години. В повечето случаи дори нещата не се помнят, които сме преживяли. Кой помни кой е преживял на 2, на 3, може би на 4-5 евентуално, но някъде откъсваш не спомни някой. Така че човек реагира така, както се е научил да оцелява. Затова дори и зрели хора постъпките си по същия начин. Едни почват да манипулират, други си измиват ръцете, прехвърлят отговорността винаги към някой друг, никой не може да поемат отговорност. Нали? Други хора лъжат, други хора са свръхотговорни, поемат отговорност за абсолютно всички. Ако може за целия китайски народ ще свършат цялата работа, на всички се товарят. Така че, в зависимост от тези роли, които ние сме играли в нашето семейство като деца, това правим и като възрастни. До момента, в който се осъзнаем. Защото, за да бъде така, нашите родители са израснали в едни времена и едно общество, което такива са били възможностите. На времето, по комунистическо време, имаше по една книжарница някъде и една градска библиотека. Информация не сме имали, имахме телефони с шайбите. И нямахме интернет. Няма интернет, нямаше информация. Самата наука не е била толкова напреднала, за да знаем. А пък самите наши родители са отгледани от едни други родители, които са участвали по време на войни, невероятен глад и са се борили буквално да изхранят децата си. И са преживявали какви ли не ужаси. Нали така? В същото време пък нашите родители са опитали да надградят, като не само да ни изхранят и да ни осигурят подслон, ако може и да ни изучат, защото пък преди това поколението не са имали възможност за образование много от тях. Така че ние сега като ново поколение пък се опитаме още повече да надградим, да дадем. Никой не е мислил по това време, общо взето наместваха чакрите на всички с 2 шамара. Повечето хора така са отглеждани. Поне не само в България, по цял свят. Знаеш го това немско влияние, колко хора са израснали с това, че дете не се прегръща, за да не се разлигави и не се целува, докато е будна само на сън. В смисъл, има... Такива са били вярванията. Израснали са в някакво супер ограничено общество и времена. Сега обаче към днешна дата имаме информация навсякъде. Всички са с смарт телефони, един клик. Просто желанието да напишат, да потърсят информация, веднага, на секундата ще я получат. Дори да не отидат някъде на терапевт или на коуч, на каквото и да, че в днешно време пък всякакви се навъдиха такива коучове, ментори и лектори. Има, разбира се, хора, които наистина разбират от това, което правят, но има и много хора, които въобще не разбират и са прочели 1-2 книжки, абсолютно псевдо гурута, които учат другите хора как да живеят. Изключително важно е наистина човек да бъде достатъчно смел да погледне в себе си. Да види кои са слабите му страни, кои са силните му страни. Да погледне в детството си, какво е преживял. Да наблюдава тук и сега в настоящия живот. Кои са тези повтарящи модели, които ни се случват. Това съдба ли е? Много хора го наричат късмет, съдба. Но има една много хубава приказка, че всяко неосъзнато нещо ние наричаме съдба. Но ще кажа една хубава мисъл на Карл Юнг, който казва така: всяко осъзнато нещо вече не е съдба. Така че от нас зависи наистина. Окей, не на 100% всичко зависи от нас, но поне онова, което зависи от нас. Да можем наистина да извървим този път. Бъдейки възрастни, ние имаме силата да избираме. Да, ти каза, като деца не сме имали възможност. Затова са се създали, живяли сме при конкретни ситуации, нашите родители са направили най-доброто при дадените обстоятелства, които са имали. Сега обаче, ние като възрастни вече имаме силата да избираме. И както каза, един клик разстояние информацията. Информацията обаче не винаги е достатъчна, т.е. тя не е достатъчна. Информацията не е трансформация, както знаеме, и за това се изисква освен будност и кораж да вървиш по този път. Не е трудно да ровиш там и да откриваш онези... Просто за мен първата стъпка е да бъдеш достатъчно отворен и да слагаш една въпросителна на твоите модели на реакция, на отговори,
всички тези емоции, които се пораждат, те мои ли са? Откъде идват? Защо идват? Аз ли съм ги избрала? Или сега мога да избера нещо ново, по нов начин, по който да изградя онези взаимоотношения, които аз искам. И така, бъдейки осъзнати, ние поемаме контрола, а не стари модели да контролират нас. Има още нещо много важно и то се нарича ценностна система. Хората не познават ценностите си. Реално всички хора искат да живеят в доверие, да има човек, на който да има доверие. Хората искат да бъдат уважавани, да бъдат ценени, приемани. Това е най-дълбоката човешка потребност. Да бъдеш приет такъв какъвто си. Но за да се чувстваш приет, означава някой да те разбира и да разбира твоите чувства. Само, че ние, за да може да разбираме чувствата на другите хора, има една първа стъпка и то е да почнем да разбираме нашите чувства. Човек, който не може да разбере, не познава и не разбира своите чувства, няма как да може да стигне до това да разбира другите хора. Така че опознаването на себе си, това са ключовите неща, нашите ценности. Хората говорят за ценности, говорят за доверие и изискват уважение, а всъщност самите те не уважават себе си, по никакъв начин не уважават себе си. Много хора чупат собственото си доверие, го пречупват и няма доверие на себе си за много неща. Така че да бъдем по-осъзнати, по-самонаблюдателни към себе си, да имаме наистина това виждане, да не живеем като конска пация, да можем да бъдем честни със себе си, да не бягаме от нас самите, а да може да видим в нас кое е това, което чувствам и което ми се повтаря и което живея. Ако аз искам да бъда уважавана, аз самата уважавам ли себе си? Проявявам ли уважение към себе си? Уважавам ли своите ценности? Спазвам ли своите граници? Позволявам ли на други хора да прекрачват моите граници? Към другите хора как се отнасям. Нали? Тоест, наистина, първо в себе си да преразгледаме тези неща и след това да ги преразгледаме и в другите. Родители да видят дали към децата си минават техните граници. Колко родители има, които си изпъдват децата в една стая? Колко майки си целуват децата по устата? Това са физически граници. Почваме от най-грубата част. Физическите граници. Колко родители нахълтват в стаята на детето без още да почукат вътре, отварят вратата с замах. Дори физически граници не се спазват. А какво да говорим за емоционалните граници, за психическите граници? В смисъл, има толкова много нива на граници. Ние не обръщаме внимание на тях. И има все още 24-та година живеем и има толкова много майки, които казват, докато си е при мен, то си е мое, сега ми е времето да му се радвам. Да, но след години тези майки въобще не си дават сметка какви биха последствията били върху техните деца и те няма как да избягат от тях. И това, според мен, е най-големия проблем – невежеството. Незнанието. Ако тези майки знаят, ако те имат информацията, ако са знаели, повечето от тях, не всички, но повечето родители щяха да направят най-доброто за децата си. Просто ако знаеха как. Масово хората, с които работя в индивидуални сесии, казват, как не съм го знала по-рано това нещо, никой не ми го казва. Това, що не го учиме в училище, що никой не ми го говори това. Защото родителя може да го предаде, ако самия той го е знаел. Те като не са го научили от дома, като не го учат в училище, хората се развиват, учат се да вземат шофьорски курсове, за да могат да карат кола, учат университет, за да могат да вземат диплома, учат някакви езици, учат някакви други неща, ходят на всякакви курсове по личностно развитие. Но не се учим на най-важното. Да бъдем хора, да знаем как да общуваме с другите човешки същества. Това е най-важното, което трябва да научим. Оттам трябва да се започва. Това е, според мен, най-важното нещо. Защото ние започнахме разговора в корпоративна среда, само че тези хора, които работят в която и да е корпоративна среда, те са човешки същества, които изпитват емоции, чувства и някъде там в себе си крият всичко това, целият багаж, който реално имат в живота си. И вместо да бъдем осъждащи към другите, много е лесно, особено българите,
да лепнат етикет на някой, пък да го оплюят, пък да го изкоментират, веднага да го омаловажат. Това брилянтни сме в това отношение българите. Ами да започнем да израстваме, да спрем да бъдем осъждащи, да спрем да бъдем критикуващи, да се опитаме да бъдем разбиращи. Да се опитаме да влезем в обувките на другия човек. Пък да вземем да се замислим, да почне да ни пука с другите хора, да вземем да се замислим, то човек, що е така по този начин? Да се опитат да поговорят с него. Искаш ли да поговорим? Окей ли си да споделиш? Толкова елементарно нещо. Да, какво се случва с теб? Какво? Ето, от тук съм, нали, говорим колегиална среда. Ами, в семейна среда. Родителите самите, те не са научени да общуват с децата си. Малко са родителите, които говорят истински с децата си за техните чувства. Родителите питат, написали си домашното, изпитваха ли те днес, утре каква ти е програма. Всъщност би трябвало, изпитаха ли те днес, да, как се почувства? На дъската ли беше? Изпита ли срам? Изпита ли страх? Нека поговорим за страха. Къде го почувства в тялото? Как се справи с него? Нека да ти кажа как можеш да го преодолееш следващия път. Нека ти разкажа аз как съм се справила с страха. Нека да говорим за чувствата. Родителите масово не познават децата си. Именно защото не общуват истински с тях. Няма емоционална връзка, емоционална близост. И после чуят защо децата не се женят, защо не правят секс, защо нямат връзки, какво се случва, защо последните 10 години се случва това, което се случва не само в България, това е световен мащаб. Хората се дърпат. Защо? Защото се страхуват, защото вече не искат да ги боли. И това не е като преди много години, тихо, нали, комшиите да не чуят, било какво ще каже, затвори прозореца да не чуят комшиите и стоят хората и търпят. Не, в днешно време поне се говорят нещата и все повече. И днешно поколение децата са по-информирани. Те се страхуват да поемат отговорност. Когато един родител не е поема отговорност, примерно има спор между родител и дете и родителя винаги от доминантната позиция, той никога не уважава чувствата, не уважава личността, не уважава ценностите, не уважава границите на едно дете. Каква личност израства? Израства този човек, да, завършва образование, окей, отива да работи и почват проблемите на работното място. Така че нещата са изключително взаимосвързани и трябва да започнем наистина от нас. Всеки един човек сам за себе си, всяка една семейна единица и после тия хора, нали, където се събираме в общото, би било по-различно. Така стоят нещата. Благодаря ти, Десислава, за това, че правиш това, което правиш. Радвам се, че има специалисти като теб, които разпространяват това знание и работят за развиването на тези умения. Първо има специалисти, второ разбрахме, че имаме силата да избираме и да променим това, което е било и оттам, откъдето сме тръгнали. И много ми харесва как правиш, освен че ни показва всичко откъде идва, от коя възраст започват проблемите всъщност, които се проявяват като възрастни, ми харесва непрекъснато това сравнение, което правиш с родителството. За мен един мениджър, един управител по същия начин трябва да се грижи за хората от екипа си. Те са същите тези възрастни, които са имали същите тези родители, същите тези проблеми и незнание как да общуваме градивно. Когато вече имаме разбирането за дадено нещо, тогава човек вече наистина се замисли и има правилния подход. В днешно време изключително много се спекулира с термина емоционална интелигентност. Хората дори не го разбират какво е това. Дрънкат се възможни глупости и въобще дори не ги разбират нещата. Дори има известни личности в нашата държава, които говорят за емоционална интелигентност, самите халхаберс нямат представа, що е то. Говорят за езикът на тялото, те дори не го познават. Ако се застана с един такъв човек one to one, нали, много бързо ще се видиш, нали, кой знае, кой не знае, кой разбира, кой не го разбира. Иначе така, това, което трябва да се научим всъщност е, че на думи всички го докарват много добре. Значи, всеки може да си прикара каквото си иска свободно и всеки може да го докара както си пожелая, нали, да си говори каквото си иска. Време е да се научим наистина да виждаме зад маските и да чуваме зад думите. Да видим човека зад маската. Да видим човека наистина зад... Да разберем кой стои зад тези думи. Това, което казва, наистина ли е така. Време наистина да си задаваме въпроси. Да не бъдем така наивни
Да бъдем по-осъзнати. Да си отворим очите. Ами да проверяваме информацията. Ти каза, аз ще споделя нещо, което аз чувам в моята работа много често. Знаеш ли, не съм се замислила. Ама той има много неща, където да се замислим, ама не съм се замислила. Според мен оттам тръгват нещата. Аз искам да отправя един призив. Нека се замислим. Нека не живееме за спейки. Нека се събудим, да се замислим и да сложим под съмнение нашите вярвания. Това как стоят нещата и кой трябва какво да направи. Да тръгнем от нас, да подложим на съмнение нашите вярвания, да се отворим към другите хора и така да се случи взаимоотношенията. Да, но първо към себе си. Нека първо се замислим за нас, защото хората първо се мислят за всичките проблеми, които имат и съответно често мислят и за проблемите на другите хора и мислят за всякакви други неща. Първото, което наистина да се замислим, кой съм аз? Без работата, без всякакви добавки, всичко. Кой съм аз? Много труден въпрос. Кой съм аз? Да си отговоря на въпроса, добър човек ли съм? Всеки си мисли, че е добър човек. Кое точно те прави добър човек? Защо си мислиш, че си добър човек? Какви са критериите ти за добър човек? Кой ти е примера за добър човек? Ценностите, за които ти спомена. Всеки има различни разбирания. Но именно за това замисляне, именно тази директна, честна провокация на истинските въпроси, на директните въпроси, на истинските разговори, това е смисъла. Това е общуването. Това е истинската комуникация. Не знам дали си обърнала внимание какво е логото на Академията. Много ми харесва. Добре, че ме подсети. Исках да разкажеш за него. Аз зная какво е. Прочела съм няколко пъти как е замислено. Аз съм впечатлена. Разкажи ни за него. Искам всички да чуят. То как е замислено, всъщност всичко измисли го именно заради цялата тази символика, защото всъщност самото лого представлява на пръв поглед пеперуда. Но реално от вътрешната страна има две лица, които не са залепени едно за друго. Има съвсем леко разстояние между тях, но брадичката на едно ниво на хоризонтала, т.е. на едно ниво на комуникация. Тогава може да стане наистина този полет на пеперудата, това израстване, този полет, когато имаме две отделни здрави личности, тогава те могат наистина да летят заедно. И в същото време от външната страна на крилата, в долната страна има други две лица, които са си обърнали гръб и затова са с брадичката надолу. Тоест, показваме именно чувството за несигурност, комплексите за малценност, когато брадичката е по-хоризонтална, чувството за вина, за срам и така нататък. Тоест, неосъзнатите хора, които имат тези неосъзнати свои лични преживявания, те няма как да общуват по здравословен начин и да бъдат обърнати към другия човек. Те винаги са с гръб. И това е символиката. Отвътре в цвета тъмнолилавото е свързано с седма чакра, с духовенството, с извисяването. По принцип, отвътре тези щрихи, които ги има, има една символика, която е свързана с едно учение на Дънов и с седемте рилски езера. И така, т.е. накратко, полета на пеперудата от какавида, нали, и да може да стигне, нали, да мине през всичките етапи по истинския път, който природата го е създала, което означава не да се опитваме ние по-рано да ускорим този процес, а да бъде естественият път на природата. Същото и в живота с нас, с хората. Майки, които преобгрижват децата си. Майки, които всячески спасяват децата си от всичко, сакън да не им се случи нещо. Такива хора са крайно неподготвени в живота. Те не могат да се справят. Те не са израснали, те не са готови като личности. Истината е, че много хора отглеждат децата си като добитък. Буквално. Хранят ги, поят ги и ги водят насам натам. Родителската роля е да изгражда личност. Личност, която да живее в мир със себе си и да бъде способна да се оправя в живота. Не да го дундурка до 20 и после да се чуди как, защо не се оправя в живота. А има такива детки дундуркат и до 30, до 40 и до по-късно. А пък има и другия край на махалото родители, които тотално се неглижират децата.
и ги оставят сами да се оправят в малки. Деца, които се чувстват неприяти от дома, непризнати, невалидирани, стават много успешни CEO-та, менеджери, собственици на бизнеси. Именно за да се почувстват значими, да могат някъде да се докажат, за да могат да се почувстват приети чрез това, което правят. Не чрез това, което са те като личности, а чрез това, което правят. И тези хора се валидират само чрез това, което правят. Такива хора успешно могат да управляват бизнес. Така че HR-ите, ако ги изучат тези профили добре, ще знаят за каква позиция, какъв профил важно да назначат. Нали? Защото не може просто така да слагат който и да било, където и да било. Ще могат да преценят личностови разстройства, ще могат да преценят темперамента на човека какъв е, ще могат да преценят за тази позиция какъв профил, психоемоционален профил се изисква, за да бъде подходящ. Нали? Дали ще бъде в една стая, дали ще на едно бюро сам, дали ще бъде с други хора, дали ще му се налага нон-стоп да ходи по срещи извън офиса, каквото и да е. Трябва да е правилният профил за правилната позиция и да може да преценяваме през психоемоционалното състояние на човек. Защото дипломата не дава никакви резултати. Нула. Дипломата не дава резултати, а личността дава резултати. Аз вярвам, че HR позицията в нея има страшно много потенциал. Погледнато в световен мащаб, в България се използва много малко на ниво, което всъщност не може да помогне адекватно на бизнеса да намери правилните таланти, точните хора. В Англия това, което наблюдавам, е, че се използва много повече, но има далеч, с всичките тези умения, които ти разказа, далеч, много повече, с които всъщност да работят ръка за ръка с управителите на бизнесите и да вървят в една посока към целта с правилните хора, с правилно подбраните хора и с правилно развитите хора. Защото ние развиваме хората си, когато се съберем в един екип, ние заедно се развиваме. И от тук идва ролята на менеджера и на управителя да покаже посоката, просто да даде тона за това нещо. Той е примерът. И с както в семейството, така и в компанията, примерът идва от главата. От той определя правилата и ако той сложи ценности в фирмената култура, които всички да следваме, да се учиме на тях, да се бориме за тях, тогава резултатите ще бъдат различни. Сам, че човек би се борил за корпоративните ценности, ако познава своите ценности. Иначе не би го направил. Добра забележка. Ако има разминаване на личните ценности с корпоративните ценности, никой няма го направи. Те се изравняват обаче с общуването. Това ще ти кажа, преди много години аз съм завършила право и бях много добра като юрист. Много добре се справях в работата си. На една от местоработата си ме направиха главен юрист-консулт и трябваше през мен да минават всякакви търгове и такива сделки. Не се справих. В смисъл такъв, аз с работата се справям, защото си знам материала и го мога, но психоемоционално това беше против моите ценности, защото аз реално трябваше да защитавам интереси на някакви шефове, които изкарат някакви пари, реално аз трябваше да лъжа. На втория месец просто станах и се тръгнах, напуснах. Това не беше за мен. Това е, ето ти, в противоречие с моите ценности. Супер принципно си знам материал, добре работех и трябваше реално да защитавам интереси, т.е. да щупа моята ценност доверие. Аз не можех да спя. Аз въобще не можех да спя от това, че знам, че трябва да излъжа някъде. И че трябва така да подреда търга, не да го спечели някой човек по честен път, а да подреда документите така, че някой друг да го спечели. Нали? Директно, това човек, наистина много е важно да си познава ценностите и в никакъв случай не бива да живее против своите ценности. Защото има хора, които остават от нема и къде, защото не могат да си позволят и продължават да стоят на работното място и върват против себе си, което буквално ги съсипва отвътре и в един момент стига до разболяване. Нали, има хора, които буквално се разболяват, физически се разболяват. Биологията вече се разболява, защото емоциите дават знаци, това, което говорихме в началото за тяло, дават знаци, да. Обаче поради едни други причини, нали, примерно трябват им пари, нямат друга възможност, не могат да приоритизират, не могат да вземат решение на време и ако се забатачат дълго време в такъв процес,
Тази спирала просто ще ги докара до болести. Затова най-важното е наистина да бъдем верни на нашите емоции и чувства, но да ги познаваме истински. А не какво си мислим за това, че чувстваме, а да знаем истински наистина какво чувстваме. Да отделим време за нас самите, да опознаем нас. Опознавайки нас, можем да сложим границите, с които да общуваме. Тогава има здрави взаимоотношения. Ако ние не можем да ги сложим тези граници... Така е. Значи, Майя, ти преди известно време в едно от изреченията използва думата кораж, да имаме кораж. Аз си го помислих тогава, обаче не искам да те прекъсвам, сега искам да го кажа. Не всеки човек има смелостта в себе си като качество. Има много хора, които са израснали изцяло в тяхната базова линия е страха. Такива хора, колкото и да се учат, те няма как да станат смели. Дори да пораснат, дори да се понаучат, дори да започнат да слагат граници, да излезнат така от границите на онова, което са към настоящия момент, те няма как да се подменят да станат други хора, да станат ни силни, смели, можещи, способни. Просто си има всякакви хора. Светът е шарен и е важно да приемем тези различия между нас. И това приемане идва единствено и само от осъзнаването, че всеки един от нас има тотално различни първи 7 години в живота си. Което обуславя тотално различни връзки тук в невронната мрежа в главата ни и различни програми, чрез които ние да се справяме. Така че не бива да бъдем арогантни, не бива да бъдем осъждащи, а да бъдем разбиращи. И още нещо, даже по-назад започват нещата. Да вземат хората малко да поразберат повече за пренаталния период, какво се случва тогава и как се формира нашия мозък, въобще как се предопределя живота ни от пренаталния период. Тези родители, бъдещите родители да имат вече осъзнатото родителство, колко е важно какво се случва по време на бременността. Че не е важно жената да не пуши, да не пие алкохол или да пие хранителни добавки. Това е толкова малък процент от оформянето на плода. Психоемоционалното състояние е това, което формира наистина бебето. Мъжете да имат осъзнатостта, че избирайки да стават бащи, те имат огромна отговорност към това дете още от момента на зачеването. Толкова много навътре да погледнем наистина в нас самите. Много сме извън нас. Извън нас. Хората мислят да купуват коли, да правят ремонти, да си купуват жилища, да си купуват дрехи, да слагат, не знам, слагат си филъри, ботокси, грим, какво ли не. Не, трябва да погледнем вътре в нас. Пълно е в България с млади момичета, които са с много корекции по тях. Говоря за сериозни корекции. Брадички, носове, скули, вежди, мигли, че то не прилича на себе си. И рано един човек, за да иска да бъде друг, да прилича на друг, а не на себе си, това означава, че не се приема. За да не се приема, това означава, то не е прието от дома и прави всичко възможно да прилича на общото на масата. Те са еднакви буквално вече. Да бъде прието. За да бъде прието. Това е най-дълбоката човешка потребност да бъдеш прият. Само, че този процес не става с външни намеси, а става с вътрешна работа и с изправяне срещу първоизточниците. Не, че ще променим другите. Няма да може да променим родителите си на тези години. Това не е нужно. Но е нужно ние в нас да имаме различното преживяване и друго отношение, друга позиция, за да можем ние да израснем. А отвън няма да се почувстваме по-добре. Като говорихме за кадри и за персонал, значи тук в България е страшно. Може би в Англия, понеже там не ги преобгрижат толкова много и не ги държат така. Тук в България поне наистина е много трудно да се намерят, има, разбира се, много трудно се намират хора, които не ги мързи да работят. Млади хора. Младите хора в България повечето искат да са шефове, да взимат много пари, ако може нищо да не правят. А това, което е важно, в смисъл, не са научени да носят отговорности, не са научени да работят. Тръгваме от ценностната система и от с първите 7 години. Всъщност това се отдава отражение върху поколенията, които създаваме. Ама ние с теб сме тук точно за това. Да.
помогнем да развиеме тези умения, да създадем едно поколение, което ще роди деца, които ще създадат съвсем друга реалност. И аз вярвам, че това е възможно. Понеже сме към края на нашия разговор, искам, ако може, много е трудно, според мен, но ако може едно нещо, така като в заключение, едно нещо, от което нашите зрители днес да си вземат, днес да започнат този път на осъзнаване. Какво е това нещо, с което да започнат? Да опознаят себе си. Първа стъпка. Нали, днешно време всички говорят любов към себе си, да обичаш себе си. Това е най-важното нещо, да обичаш себе си. Днес е празника на любовта. Така че всички да обичат себе си. Какво означава да обичаш себе си? Означава да уважаваш своите чувства, своята ценностна система, да умееш ти да имаш граници на своята ценностна система и на своите чувства и да си пазиш своето тяло, да имаме тези граници. Това е да опознаем себе си. Това е първата стъпка. Човек да опознае себе си. Има достатъчно литература да могат да четат хората в тази посока. Първата стъпка е да опознаят себе си. Да опознаят, освен ценностите, да опознаят своя темперамент, да знаят, да могат да се познаят, да погледнат евентуално дали имат някакви личностови разстройства, имат ли, нямат ли, има ли някакви характеристики. Да могат наистина да опознаят себе си. Това е първата стъпка към любовта към нас самите. Ох, че хубаво! Много ти благодаря за този разговор. Всичко, което каза, толкова много резонира с мен и това са моите вярвания. За това живея, за това работя. Благодаря ти за днес. Аз също благодаря за поканата, Майя. Желая ти успех от сърце. Благодаря и на теб. Чао!